На практика, изследванията, които проведохме и като съпоставихме клиничните данни, биохимичните изследвания, вирусологичните при нас и серологичните за антитела, заключението е, че не отговаря на този остър хепатит с неизяснена етиология, за която трябва да се съобщава. И сега ще ви разкажа подробно защо не отговаря. Действително беше съмнителен случай, защото изискванията, които имаме към лабораториите за изпращане на такива проби, са много широки, за да можем именно да се ориентираме диагностично. На 29 април в инфекциозното отделение на МБАЛ Бургас постъпва момче на 4 години и 8 месеца с от 10 дни болки в корема, които са преминали. На практика той е в добро здравословно състояние. Изследванията на трансаминазите, които са направени преди 10 дни, както и преди месец, са АСАТ е в норма, а АЛАТ е около 100, 120. На 29 април изследването единствено показва трансаминази малко над 500, между 510 и 520. И 5 дни по-късно, преди изписването, е направено ново изследване, отново са около 100. Т.е. се касае само за едно изследване, което показва повишение на трансаминазите. Детето е в много добро здравословно състояние. От изследванията в Националния център с PCR търсихме 22 вида вируси, включително цитомегаловирус, Епштайн-Бар вирус, включително причинители на респираторни заболявания, метапневмовирус, респираторно-синцитиален вирус, чревни вируси и така нататък. Няма доказан вирус с PCR. От серологичните изследвания за всички тези видове изследваме антитела, за да докажем предишна инфекция. От серологичните изследвания се откриват единствено слабо повишени титри на антитела срещу аденовирус и срещу цитомегаловирус с двата класа антитела IgM и IgG, което означава прекарана преди няколко месеца лека инфекция, вероятно респираторна, което е нормално за деца на тази възраст. Цитомегаловируса, освен респираторна инфекция, евентуално би могъл слабо да засегне и черния дроб с леко повишение на трансаминазите. Отделно, детето е лекувано с антипиретици, така че е възможно да има и известно токсично увреждане на черния дроб, лекостепенно. Това, което показват всички изследвания без едно при него, това при хоспитализацията. Така че, съпоставяйки клиничните данни за дете в отлично здравословно състояние, знаете, при остър хепатит става дума за доста тежко, сериозно и продължително заболяване, съпоставяйки данните от биохимията, които показват едно единствено повишено изследване с повишени стойности, докато при един остър хепатит ще имаме доста по-продължително, защото става дума за чернодробна некроза, която не се възстановява бързо. С данните при нас за прекарани преди време, евентуално респираторни инфекции и най-вече за възможността от антипиретиците в слаба степен, ниска степен да се увреди черния дроб, смятаме, че това е причината и че не се касае за този случай на остър хепатит с повишение стабилно на трансаминазите и продължително, за който следим дали в Европа и в света. Но Националният център остава на поста си, очакваме нови проби и сме готови за етиологично уточняване на бъдещи такива случаи. Други съмнителни проби имате ли в момента, изследвате ли? Националният център продължава работа, така че очакваме проби от цялата страна. Готови сме да продължим. Но по принцип трябва да се знае, че се касае за... Трябва да се търсят засягане тежко на черния дроб, а не такова транзиторно еднократно повишение на трансаминазите.
Този ядено вирус, за който казахте, този от онзи тип 41, който е засечен при другите случаи по света ли е или е някакъв? Този не можем да го типизираме, тъй като трябва секвениране, ни трябва повече време, но антителата в много ниска степен биха могли да се дължат на прекарано преди месеци, просто леко остро респираторно заболяване. Ако секвенирате, може ли да се окаже все пак, че става въпрос за този хепатит и в по-лека форма? Много леко е засягането на детето. То е дошло в добро здравословно състояние. Всички изследвания показват ниски трансаминази, т.е. много леко повишени. Няма как да се окаже, че се касае за такъв случай. Да, тази проба отговаря на изискванията. Това е суспектна проба, съмнителна и предстои, нали, обязателно трябва да се изпрати. Но тук не би могло да се очаква този остър хепатит, за който гледаме. Значи от една страна е много важно профилактичните мероприятия, спазване на добра лична хигиена, много е важно, тъй като на практика с всички телесни течности могат да се предават тези вируси. А от друга страна, да, при неразположение, при продължителни болки, изследвания няколко дори да се направят, лесно се правят биохимични изследвания и ако те са повишени, но не над 100, около 100, както е при лекостепенно засягане транзиторно от преминаващ друг вирус или от просто токсичен хепатит, ако са повишени при няколко изследвания, поне при две, обязателно да бъдат изпращани при нас.